Здравейте, аз съм Георги Петков. Благодаря ви за въпросите, които зададахте към мен на Facebook страницата на Ровента. Ето и първия въпрос. Какви продукти да се използват преди и след работата с четката, за да предпазим косата си? Най-добрият вариант, който бих ви препоръчал, е да ползвате термозащитен спрей на влажна коса преди да започнете да работите с четката с горещ въздух на Ровента Brush Active Nano Smart. Как да работим с четката, така че да не заплитаме косата? Разрешете кичура, който ще изсушавате с въртяща с четка с горещ въздух. Поставете края му около четката, но опънете целия кичур, така че той да е гладък и след което започнете да навивате с четката. Колко често може да се използва четката е следващия въпрос. Може да използвате всеки път, след като измиете косата си, за да направите вашата прическа и да изглеждате добре, както желаете. Четката ползва ли се за къса коса? Разбира се, стига косата да има необходимата дължина, за да може да я оформите с големината на четката. Може да изправя коса си с четката за коса. Разбира се, стига косата ви да не е много твърда и много ситно къдрава. Иначе може да постигнете много добър резултат на права коса с леко извити краища навътре или леко извити краища навънка. Бих ви препоръчал да ползвате голямата глава на въртяща четка с горещ въздух на Ровента Brush Active Nano Smart. Как да постигнем по-добър обем в корена и как да избегнем на електризиране? По-добър обем в корена може да постигнете, когато задържате четката в корена, за да се изсуши добре в обратно посоката на растежа. Това е гарантиран начин, за да постигнете добър обем. А на електризирането бих ви препоръчал да ползвате продукт антистатик, който да не електризира косата ви в зимните дни. Разбира се, за да имате хубава и красива коса и за да се наслаждавате на максималния ефект на въртящ се с четка с горещ въздух Ровента Brush Active Nano Smart, ползвайте правилните продукти, с които да може да предотвратите на електризиране и заплитане в краищата. Какви да са те, би ви препоръчал най-добре вашия личен коафьор, който знае какъв тип коса точно имате и какви проблеми имате с нея, ако имате такива. Желая ви усмихнат и слънчев ден!